Угу. С камеры потяли. Да. Можеш ли да я държиш? Мога. Татко. Само трябва да прикрепиш. Ето и трябва да придържаш. Само да придържаш. Тук, да гледа. Тъй, тъй, да. Не, не да не мърда. Само трябва да придържаш. Не върти? Не върти, не. Даже малко е... Върти е малко. Айде. А. Идеално. Трябват ми кадри, бе. Да не го оплага, че го стреля. Вот иска да се пеш. Я снимай татко в центъра, не снимам ти дядо, а в ясно. А те. А те, а те. Пътя. Пътя гледай. А те. Един клип за пътя. Да следя пътя ли там? Да. И това колата го следи за воя. Тя не те трябва само да придържаш в право да, състояние. По пътя да държи пътя. Да. Ти трябва да държиш права линия. Да. Той пътя от колата. Тя колата го прави. За воя те ще направи сега за воя прави. Има и козички. Ани? Малко да направи. Иди ли я? Иди козички за след. Отгоре върви. Иди ли? Ма не, не, пеша, пеша. Иди. А, иди по пътя отгоре. Сега да, преди малко не беше. На завоя малко, да бе. Като друсва тук на изглестата. Да, да, знам. Не, то завоя ще отървява. Няма бе, нищо няма отървява. Въпросът е да не се изкриви апарата. Ако обаждал ли се на Сребезов? Или не знаеш? Нищо не каза вчера път. Да, едно с една камера, много пари ще ли да го взема. Еми си. Там, да, после разрешение, такова, да направя. Много пари, много пари. Еми да. Не го прави, по-сега, това го прави.
какой дом? Труса. А, труса. На водку читали? Водку читали, труса. А, добре. Забравя да ти помести сталката на 5-4 ти далеч. А нали тя била да? Беше идете в магазина, то есть? Тоз беше, да. В стария магазин? Веску, веску. Веску. Ги стварят тук кушиите. Чистят и те градините си тук ги. Под напреден план аз основно какво да кажа? Тяхното място.